Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Овен, имате възможност да постигнете материални успехи, въпреки че няма да ви е много лесно. Ограничете контактите си с вашите колеги, за да не ви пречат. Не разчитайте на късмета си, ако имате намерение да поставите началото на нова дейност. Телец. Планирайте работата си така, че да не се преуморявате и дайте оценка на изпълнените и чаканите задачи. Неочакван обрат на събитията може да се окаже във ваша вреда. Конфликтът на работното място е по ваша вина. Близнаци. След обед не се заемайте с сериозни и отговорни служебни задачи. Не е изключено поради независещи от вас фактори да претърпите загуби. Денят ви дава възможност да поставите ново начало и да обмислите промяна на дейността си. Рак. Очаква ви финансов успех, ако успеете да завършите в деня започнатата от вас работа. Искате да споделите впечатленията си и да обсъдите съмненията си с ваши колеги, но рискувате сами да си създадете проблеми. Лъв. Откажете се от търговските сделки и от обсъждане на планираните финансови операции. Неуспехът ви е породен от сериозни затруднения на работното място, чието преодоляване ви носи успех. Направете така, че да докажете умението си да се справяте с трудностите. Дева. Постарайте се да оцените добрите възможности, които ви предлага този ден. Вашите предложения срещат подкрепа на ръководството, въпреки че не сте се надявали да я получите. Ще завършите благополучно започнатите служебни задачи. Везни. Не се опитвайте да наложите мнението си. След обед съдбата ще обърне събитията в професионалния ви живот във ваша полза. Ако ви предложат пътуване, което трябва да осъществите в следващите дни, приемете, защото ще ви донесе успехи. Скорпион. Ако сте се умели да осъзнаете важността на вашите задачи, започнатото в последните дни ще ви донесе отлични резултати днес. Дългоочаквана среща е гаранция за постигане на поставените цели. Денят позволява да поговорите с партньорите си за предстоящо влагане на пари в доходен бизнес или регистриране на фирма. Стрелец. Предстои ви благоприятен ден, свързан с професионални успехи. Не отказвайте да обмислите предложенията за работа, свързани с промяна на работното място. Убедителни сте при делови разговор. Бъдете умерени във всичко, което искате да предприемете. Козирог. Дайте изява на всичките си интелектуални възможности и си наберете скорост към нов връх в професионално отношение. Време е да помислите за бъдещите си намерения. Решите ли да търсите нова работа, започнете от днес, за да се оглеждате за евентуалните възможности. Водолей. Очаквайте новина за приходи от работа, която сте завършили миналия месец. Предпазвайте се от финансови неуспехи, породени от трудности на работното място, които няма как да избегнете, а и не бива да се опитвате. Ще се наложи да коригирате бъдещите си планове. Риби. Разчитайте на личния си чар и на умението си да общувате. Използвайте възможността да подобрите финансовото си състояние и стабилизирайте заеманото обществено положение. Заради проява на упорство при опит да наложите мнението си или на инат, ще си създадете проблеми на работното място.